Здравейте! Този път съм в Витоша. И сега съм на лифтата и се возя. И се возя с Зоя и Кращу. И се возя тук много високо. Моя репортаж Моя репортаж ще предам на Витоша леко. на Витоша, където се водя в лифтата. Нали така? Леко. Леко. Леко, да. Този път ще си качвам на черния връх на репортаж. Този път ще се кача на черния връх. Моя репортаж там. На репортаж. А сега правя репортаж на Витоша. И сме в лифтата.